Здравейте хора, аз съм Гина и днес ще покажа как да си направите това кремче. То е без варение. Ето тук дори го пишем. Така, трябва една такава каничка, която да има мерилка, за да можем да измерим млякото. Ще ни трябва едно мляко, което е наведе. Мисля, че това е от 1 литър. Я да видам къде го пишем. Абе и 2 литра. Аз сега ще взема на киселата. И ще ви трябва пасатор. Така. Млякото трябва да е 400 мл. 400. Нека го отворим и го сипя. Готово. След като сме сипали млякото, трябва да е точно 400 мл от нашата кана. Взимаме нашето кремче, то е на доктор Йоктер. Ето така изглежда, няма ягода, е само ванилово. Има още на което ще го направя после. Сега ножица ми трябва. Ето я. Сега правите ето така, за да всичкото да отиде надолу. Малко го подрипваме. Връщам се с малко. Върнах се с желям спалта, значи изсипваме го цялото в нашата... И сега трябва да включа нашата пасатор. Така. Ако имате и миксер става, но аз в момента имам обаче едно на високо и сега не ми се сваля. Този беше на нисичко и не го барнах. Така. Пускате го, много ме е страх, за първи път го правя. Така. Добре, нека проверя. Още малко. Чакайте да се протегна, да си взема една лъжица. Защото се оказа и лъжица, че ще ни трябва. Че то отстрани има нашата съставка. Така, отново го пускам. Така, сега нека проверя. Още малко. Добре. Доста пръска. Внимавайте. Така. Ето го, получи се такава къстота е. Много хубаво. Сега включвам нашето произведение и махаме тези работи да се измият. Тук оставим
купичката. Другата част от миксера, ако се е нацапало, и го избърсвам с едно малко прецалче. Ето ме. Сега ще го завия по ето този начин. Така, оставим го тук. И е доста гъсто. Сега ще взема една хубава купичка. Ето я. Сега ще се връщам, като взема купичката. Така, ето я, нашата купичка. Сега ще сипя десертът. По много лек и внимателен начин. Ще взема още една купичка, понеже съм допитана дали иска. Така, хора, вече почти съм готова и да ви кажа, че изобщо не ви отнема никакво време. Понеже страшно да ви покажа продуктите и така нататък. То изобщо се прави много бързо. Сега го сипвам в другата купичка, която е същата. Обаче ще ни трябва помощ от нашата лъжица. За да не. Така, дайте да сипвам още. Да го изсипваме цялото. То си има доста. Това стига за повече от 3 човека. 5, не 4. Ние сме сам с мама. Тати е на работа, сестра ми е на детска. Мама чисти. Сега нека го сипа вътре. И е тук малко. Добре. Така. Ето ги нашите красоти. Нека вземем две хубави малко лъжички. Понеже всички от вас мисля, че знаят, че един десерт се да с малка лъжичка. Ето ги нашите десерти. Те се получиха много вкусно. Щом аз ги направих и вие ще успеете. Те се правят супер лесно. Няма никакво варене. И да, нека преговорим какво трябва да направим. Значи трябва ни кремчето, мляко и една кана и миксера. Сипваме 400 мл мляко в нашата кана, моята е мерилна. След това изсипваме цялото пакетче и започваме бъркаме, докато не се получи гъста смес. Обаче да не се усещат бучките на пръхка. Сега нека го изхвърля, понеже вече е празно. И кремът мисля, че вече се е получил много вкусен. На мен така ми изглежда. Една краставичка. Сега ще кажа кои са краставичките. Това са нормални кисели краставички. Много са вкусни. Може да ги намерите в всеки супермаркет. Доколилам нещо така. Значи, нашите десерти се получават много вкусно. Не отнемат изобщо много време. На мене ми отне, за да ви обясня как се прави. Но то е супер лесно. Както ви казах, може да привъртате клипа и да видите отново. И да, може да видите и клипче как да направим шоколадовото. А той отзад си пише как да се направи. В висок съд се изсипва 400 мл студено прясно мляко. Така, нека прибера моето, то е на Верея. Сигурна съм, че всички знаят тази марка.
плъве, не се вламява. Изобщо също сега кисела краставичка. Просто много обичам. Много мекичка и вкусна. Това са легали. Сега, след като са готови нашите вкусни десерти, е време да се свършва с нашия клип. Чао! Надявам се клипа да ви е харесал. Ако така, дайте лайк и ми пратете във Facebook вашите снимки на вашият крем. Чао! Или клип. Как го правите? Може, ако искате родител да ви помогне, няма проблеми. И си го направете. Може да го намерите това навсякъде го продават. И не навсякъде, обаче ще питате къде го има и ще ви го намерите.